Добре дошли! В този урок ще вземем множествено число, или plural form. Нека първо да започнем с редовни съществителни. Ако имаме редовно съществително, ще добавим S накрая. Car, кола, ще стане как? Точно така. Cars, коли. С dog, или куче, ще стане dogs. Просто едно S добавяме накрая. Dogs. Book, книга. Books. Apple, ябълка. Apples, ябълки. Ако завършат думата ни с С, Ч, Ш, X, Z, ще добавим S. Автобус как ще стане? Bus. Buses. Точно така. Автобуси. Бокс. Кутия. Boxes, защото има Х. Или X. Тук защото има С. Как стане quiz? Точно така. Quizzes. Тест. Тестове. Quizzes. Добре. Нека да преминем към другото правило. Ако думата ни завършва на Ф или Ф, ще махнем Ф или Ф-то и ще добавим вес. Leave. Листо. Ще стане leaves. Махаме Ф-то и добавяме вес. Knife. Повечето хора грешат с тая дума и казват knives с едно С добавено. Това е погрешно. Пише се knives. Благодаря ви, че гледахте този урок. Ще ви видя в следващия.